днес ще правим ново видео, ново YouTube видео. И извинете отдавна. Отдавна видео, извинете. Но днеска аз с моя брат ще правим от гол. Значи той от там, а аз съм там. И ще си ритам. от врата. Да, си ритам. Караме гол. Да. Ще играем до 10. Искам да ви представя най-хубавия камерджия. Какво става, хора? Аз съм Мики, както от старите видеа, сигурно ме познавате. Ако искате още такива видеа, абонирайте се, лайкнете, натиснете да ви е там камбанката, всичко. И напишете коментара. Айде от нас. Почваме. Айде, нашите футболисти почват сега. Ние сме в Германия. За господин Нурджан 1, за Васко 1, 0, пропуснато. Айнц, 1-1. Не, трябва да оставиш топката. О, то беше шайка. 1-1. За господин Васко 2, а за Нурджан 1. Гол! 2-2! Ау! 3-2! Как снима камерджията? Пишете в коментарите, хубаво ли снима? Давай, Нурджан. Ах, трути. Паско се разсирва. Или не? Дохнеш. О, добре хванато. Четири на 2, хора. Пръсти ми. Хора. Къде удари бе, Сабрина? Хора, не успях хубаво да ударя. Извинете, хора. Ама всичко ще направя за вас да победа. Хора, пишете в коментарите за кого сте. За вас кой ли за Нурджан? За тим синьо и той тим червено. Не, те са синьо, аз съм тим сиво. Ах, трути. Ах, трути. Все още е 2 на... Не. 4. Как? 4. Нурджан 4 ли е? За кой на 2? 4 на 2. А кой има 4? Синия има 4, сиво има 2. Господин Чехаров, те се кажеш, нали? Аз си усукал! Ах, трути. Да ти... Свайлай. 5 на 2, за синия е 5. Топката е още там. Ах, трути.
Не. Ау! Окей, Васко, колко гол има? 5. Сменяваме се. Всеки 5 гол. О, там сега синя, сивия, синя. Ау, добро пазене от синия отбор. Чакайте хора да видим. Знаеш какво? Аз съм Реал Мадрид. Добре, нашия господин си смени. Реал Мадрид ще. Париж. А там господин е Париж. ПСЖ. Добре, ПСЖ. Мутък ти имаш. Колко? 5 на 2. За Васко. Tutti frutti, te che lasciati. Батита. Пак как ми сходи 4 паса. 4 паса. Хора, внимание, тук има някаква игра, къща, където може да се играе. Хора, това е като игрална зала. Там може да се чува музика, да се играе матч. Но ние имаме забрани. Да, заради нашия Братовче. братовчет. Да. А ти ще дигаш пръчето. Беше ли гол? Не. Добре. Хора, това ще има хук маху. Аз не съм вратар и не обичам да съм вратар. Нито аз хора. Има ли гол? Да. 3 на 5. 3 на 5 хора. Ау, 4 на 5. Иша. Стой линията е. Да, тя ще я пусна. Ще ритна във въздуха. Дай, аз съм хеми шири. Не бе, дай като шири да го правим. Фрути. Теке лава. 5 на 4. Се изморих бая. Хора, как сте днес? Давай. Пишете. България топло ли? Яката, нали? Хора, и днес е много топло. Ма не чак толкова, 23 градуса. Ама се чувства като 50 градуса. Какво ще кажеш, камерджия? Добре. О, майко. Ако не искаш, ни дай вече. 5 на 4. 5 за вас. Колко? Ти имаш 5, аз имам 4. Ах, тути фрути. 6 на 4.
много топло. Не може да се издържи.